хвоста хора, че само да ви дали микрофона ми е включен. Yes, включен е. А хора, не знам дали знаете, но днес излезе Brawl Stars. Имаш няколко хора, естествено българи, които бях коментирали. Един пич каза, скучна игра. За Бога, не е скучна. Между другото, не знам дали знаете, но и също така нашият така за жалост любим член 13 влез в сила. Да се надяваме, че борбата на всички ютубери се оказала полезна и успеем да се преборим. А за Бог, как ми взимаш? Не. Чайта с Хилна. Ето тук знам, че дойде някой. Тя иска тавката. Не. Yes! Не съм сигурен колко... Оу. Между другото, това ботове ли са? Не са ботове. Yes! Готино е наистина. Я, кутийката, 15 парички. Уе! Добре. Апгрейд. Окей. Ес, аз съм стар. Някаква така кефма. Не знам що. Ама, да. Мале хора, играта е супер яка. Значи, това ще някъде около 5 минути видео. Надявам се борбата на всички пичове, които участваха в подписката, да се оказала необходима. Е, сегата направихме на Ай, как взима киловете. Това ми мирише на лигата. Айде. Чакай да ти взема само джемчето. Яха. Какво правиш ти, бе, братле? Не. Не. Това не ми хареса. Добре да е в лигата, не става така. Моля? Каква е тази сила, бе, братле? Ага, и сега я разбрах всъщност играта. В смисъл, каква е идеята за да спечелиш?
Yes, победихме. Значи, отгоре може би виждате тия емералдчета. Така ще го кажем. Тези емералдчета са ви колко коронки с едно в Clash Royale имате. Това точно означава. Я? О, е! Готино. Само, че много-много не ме кефи. Да. А, чакайте, имат различни. Една, че това е по-силно. Да. Ето, това е по-силно. Я да видим. Значи, играта е супер яка. Значи, това е последна игра. Три игри изиграхме. А, чакай бе, в момента игра с българин. О, е, мен. Ойде, а това е малко сложен герой. Аз си мисля. Но бие демч. Хареса ми. О, това е Анито от лигата. Не знам защо, просто много ми харесва. Анито от лигата ми е любимия герой, топ героя. Ако искате, ми вярвайте. Оха. Кой сега ти е топ плеера, бе? Опс. Ама аз още си имам меченцето. Я дай да оттрепа още някой. Опс, опс, опс. Какво става, бе, братле? И да погледам колко убийства имам. А всъщност то пише ли? Не пише. Жалко. О, втори левел съм вече. Харес ми играта. Значи сега ще видим. Можем ли да отворим нещо, като за последна игра? Май не. Да, не можем. Шоп, нещо тук не можем. Окей, хора, това ще е за този клип. Надявам се, мога да го кача. Това ще бъде кратък клип, явно. Надявам се да ви е харесал и дано борбата на всички хора, които се бореха срещу този член 13, въпреки че той влезе в сила, да помогне и всъщност ние... Аз не мога да се наръча контент креатор, просто ми харесва YouTube и има какво да правя. Иначе по цял ден ще седа и ще спа. Така че ще има и влогове скоро от училището ми, всякакви такива прости, говорил съм. И ще се опитам да ви покажа отвътре всичко и така. Аз бях Дедбул и ще се видим в следващия епизод. Бум!